Мамо, не, чакай. Жоре, ти цигари ли пушиш, бе? Фу, не те ли срам, бе? Я ще съжалявам, наистина много съжалявам. Виж, момченце на баща ти няма да му кажа. Обаче, още веднъж видя ли, чуя ли, че се докосна от това лево, аз ще те убия. Ясно ли съм? Моля те, не дей му казвам, моля те. Обещай ми! Съжалявам, обещавам, че няма да пуша повече, обещавам. Борисов сложи край на спекулациите и разкри, че Алексей Петров участва в преговорите за съставяне. Ти цигари ли си пушил? Кои цигари? Аз от 12 години не пуша. Но ти не пушиш, аз не пуша. Кой ли е пушил? Георги ли пуши? Не знам, аз намерих една кутия в джоба му, но каза, че са били на приятели му. Не ли са били? Георги, ела тук веднага! Защо казала това? Не съм казала, Жорка, не съм казала аз. Баща ти те е видял, той е знаел. Ти ме предаде да не го обеща, мамо! Ама не съм аз, бе, маме. Ако бях аз, ще да му кажа, че си блъскал колата, че имаш прицелка от полицията, че се ограбва кварталния магазин. Защо да му кажа, че пушиш?